Здравейте, честита нова година, момичета! Пожелавам ви на всички много здраве, щастие, алкохол, любов. Ако си падате по такива неща, нали? Ако сте решили, че няма да пиете и няма да се офайдосвате от алкохола като Габито, не. Sorry. Габи, колко ли е тежко да не пиеш на нова година? Много сори, Габи. Както и да е, майната е. Искам да ви пожелая още, какво казах, късмет, любов, успехи през новата 2013 година. И понеже тази година не се очаква да свърши света, може и да не се забавляваме толкова, нали, да го раздаваме малко по-спокойно и по-като големи хора, но сигурно няма. Тъй, че да, понеже имам малко ме е страх да не пропусна някой от вас, съвсем случайно, реших да си направя списък на кого трябва да пожелая нещо. Но ще е пълна импровизация, защото няма се да ви пиша сценарий сега за 2 пожелания. Come on. Да. Име, понеже вече пожелах останалите там здраве, щастие и бла-бла-бла, сега ще ти пожелая да нямаш никакви пътно происшествия. Каква беше думата? Пътно-транспортни происшествия. Yes! Да нямаш никакви пътно-транспортни происшествия и всичко с пича ти да е наред и да сте щастливи и да се обичате и си бои да се косата черна пак, защото много ти ходиш. Много. И честита нова година. Надявам се да си прекарала супер добре и всичко да е окей. И бай. Толкова, брат. Се обима дупето. Рали. Знам, че Ралито, мисля, че си изтри Фейсбука или нещо такова, понеже не съм я засичала отдавна тук. Но въпреки всичко искам и на Раличка да й пожелая много успехи и да се свързва по-често с нас, защото така като не знам какво прави и ми е мъчно. И да е много здрава и щастлива и да има хубава работа. И това е. И честита нова година на Раличка също. Краси. Понеже единствената информация, която получавам за теб е от снимки във Фейсбук, мога да кажа, че много се забавляваш, брат. Но е 2013 да е такава. Забавления, купони и така нататък. Веселби. Да. Какво друго да ти пожелая? Тях, че има някакъв пич там около тебе. Да е много мил с теб, да се разбирате и да се обичате и много оргазми, както ви е пожелала Мишата. Добро пожелание, Миш. Много добро. Да. Сега ще продължим с Сиса. Първото и основно пожелание за Сисето е по-често да говори с нас и да ни казва какво по дяволите се случва с живота й, за да може следващия път, като правя видео за нова година, да знам точно, конкретно какво да й пожелая, а не да влизам в някакви филми като много здраве, много успехи, да не те късат на изпити. Не! Малко агресивно стана. Искам да знам какво се случва. Всичко. За да мога да пожелая нещо като хората. Защото сега единственото пожелание, което ще получиш, е честита нова година, всичко най-хубаво, много шестици в университета, да нямаш провалени изпити, да не те късат, професорите ти да не са задници. Това е общо взето. Мишата. Дойдохме до сестра ми. Сестра ми
Тебе как не те е срам да ме правиш тъжна, бе? Да ме правиш тъжна. Българския ми става все по-зле от ден на ден. Но мисълта ми беше, че когато сподели това за националния химн, ми стана едно толкова мъчно, защото отдавна не съм чувала националния химн. Липсва ми. Но да не ставаме сантиментални идиоти. Искам да ти пожелая и тая година без никакъв проблем да си получиш визата и да отидеш в САЩ и да се събереш с американчето си. И вкусните му устни. И кожа. И оргазмите. И да, ако това ще ти е последната година в България, да се изкараш добре, преди да заминеш в САЩ и да си щастлива там, брат. Да свикнеш, да успееш да влезеш в университет там и да учиш азиатските работи. Това ще е яко, брат. Това ще е яко. I get 'em hot. Sorry. Малко съм разконцентрирана от снощи насам. Габи. Сега тук вече има много се говори, защото много знаем за живота на Габито. Първо, честито дете. Още не е дете, но ще стане дете. След 9 месеца. Още не мога повярвам, че имаш дете, брат. Как смееш да имаш дете, брат? Но даже си ще ставаш майка. Това е супер вълнуващо. На всеки ми се иска да разкажа. Всъщност да разказвам на доста хора за това, че имам много близка приятелка, която ще става майка и съм толкова развълнувана за нея. Ненормално, откачено е, човек, откачено е. Ти осъзнаваш ли факта, че ще станеш майка? Ще имаш дете в ръцете си, Аз съм Леля. Леля. То ще се роди лятото, нали? Да. Може би ще го видя. Обаче само за 30 минути, защото после като почне да ревеш, ще ме омръзне. Ще си ходи. Де, пожелавам ти да бъдеш много добра майка, Габи. И да сте щастливи с пича ти. Всичко толкова бързо се развива, брат. Надявам се да продължи да е толкова вълнуващо и интересно и да се обичате и да се харесвате. Супер вълнуващо ми се струва цялата история. Познавате се от 2 месеца. Не се познавате, срещате се от 2 месеца и вече... Уау! Тотал верукт. Уау! Откачено е, човек, откачено е. Освен това ти пожелавам през 2013, не 12 през 2013 да се ожениш. Омъжиш. Не обръщай внимание на ожениш. Омъжиш. За пича и дано да имаш момченце и после да е момиченце. Още едно момиченце да имаш. За да може. Но да имат разлика, разбира се. 3-4 години разлика, нещо такова, за да може да като прасне да я пази. Толкова сладко звучи, нали? Да. Ти пожелавам да мине без проблем раждането, защото си представям колко полезна душа е. Айде, чао. Сте толкова сме говорили за тебе. Последна, но на първо място в сърцето ми е как? Како? Липсваш ми. Много. Постоянно говоря за теб. Разказвам на Патрик, удата ми кака тя, как хапи, какво прави, не знам си какво. Супер е. Много ми липсваш, како. Много. И на тебе ти пожелавам всичките ти откачени професори да стават още по-психопати, обаче, нали, в якия смисъл на думата. Да разказват истории, които те карат да настръхваш такива неща. И да не те късат на изпити. Защото знам, че за тебе е доста важно, ми се струва това учене и всичко, което искаш да постигнеш. Супер великолепно е, че си имала толкова добър успех. Той нещо за го свети през 2 минути, бе. Майка му става. Нищо. Е важно. После ще му обърнем внимание. Какво говорих? Да. За професорите ти и за изпитите ти.
Мисля, че е великолепно това, че си на второ място по успех, како. Просто е велико. Ти за да го успееш, си представям колко много учене, колко много нерви е било. И ти пожелавам и представя да продължиш тъй. Упорито. Да не обръщаш внимание кой какво казва, кой какво мисли, кой какво иска от теб. Да следваш само твоите си цели. И никакви сръбски наденици повече, брат. Сръбските наденици са лошото нещо, което може да искаш да ядеш. Не яш сръбски наденици, чули? Никакви сръбски наденици повече. Знам, че изглеждат вкусно и ти се иска да ги хванеш и... Не дей. И това е. Да. Съжалявам, че малко... майка му стара. Ще го убия. Зато и че пише по време на видеото. Липсват ми всички. Наистина на моменти толкова мъчно ми става и за България, и за вас, и за всичко. И ми липсват и ви обичам много. Се надявам да сте щастливи през 2013 и всичко да ви върви добре. И чао! Обичам ви! Чао, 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 чао!